Щастливи сме, че можем да ви поздравим с добре дошли на традиционния събор на селото по повод Илинденско-Преображенското въстание. Навършват се 112 години от избухването на въстанието, в което илинденчани вземат дейно участие и полагат основите на до днес съществуващото село, наричано до 1951 година Беласица. Село Беласица влиза в историята на България с достоинство и героизъм, изразени в участието му в Илинденско-Преображенското въстание, започнало през 1903 година. Не трябва обаче да се смята, че в годините до 1903 година населението е било безучастно и покорно. Нещо повече, Илинденската епопея е крайна цел на освободителното дело. Поканихме ви на една вечер, която да бъде повод за връщане назад във времето и надежда за нови пътища в идващото. Историята на съвременното село Илинденци, което познаваме сега, започва през 1914 година, когато тук идва първата бежанска вълна от село Зарово, Солунско. Подгонени от разбойническите гърци банди и от гръцката армия, бежанците са десетки хиляди. Напускат родните си огнища, за да потърсят нов живот в пределите на Стара България. Годините след идването на бежанците от Зарово в опожареното село са тежки и трудни години на Първата световна война. Последната, нова, втора бежанска вълна, заселването на бежанци от селата Кърчово, Крушево и Демир Хисарско през 1925 година. Към селото непрекъснато прииждат и цели семейства и групи от Врабча, Кресна, Сенокос и други околни по-високопланински селища. Стихотворението "Аз съм българче", изпълнение на Йоана Станишева. И силна майка мене е родила, с хубости, с блага обилна е родината ми мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени, българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче свободно, в край свободен аз живея, всичко българско и родно любя, тача и милея. Аз съм българче и расна в дни велики, в славно време. Син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. Радостни сме, че гости на нашия празник са господин Емил Илиев, кмет на община Струмяни, господин Кирил Лукев, председател на Общински съвет, госпожа Даниела Савеклиева, депутат от политическа партия ГЕРБ, госпожа Петя Тасева, заместник кмет и господин Иван Секулов, секретар на Общинска администрация Струмяни. Моля, заповядайте. Намерихте ли се вие? Добър вечер на всички. Искам за момент да замълчиме, защото всички знаем, че днес 1 август се навършват 6 месеца от трагедията, която ни разигра преди на 1 февруари.
Затова ще ви помоля всички с едноминутно мълчание да почетем паметта на тези наши приятели и другари, които толкова много уважавахме. И в едноминутно мълчание ще чуете 3 гръма в тяхна памет. Моля за нашия поклон. Искам да ви приветствам, малко така тъжно, такова започваме, но да подигнем малко вече темпото на тази вечер. Радвам се така всяка година да почестваме този празник хубав и величествен на нашето село. Значи трябва да продължаваме да се борим така единни, за да запазим традицията. Искам да ви благодаря на всичките и от ваше име да благодаря на спонсорите, които всеотдайно така помагат, както за параклиса, който възстановяваме на Долно Врабче. Същия човек, казва се Камен Пешов, иска да помогне и за възстановяване на бъдещето в самия параклис. Затова на всички спонсори благодаря от ваше име. Сега мога да ви пожелая честит празник, да бъдем живи и здрави и така да продължаваме напред. Благодаря ви. Ще стана маничка звезда и каванера ще поема да нося твоята свобода. И каванера ще поема да нося твоята свобода. Обичам те, родино моя, с теб е нужен небо. Уважаеми жители на село Илинденци, добра вечер и от мен. Това е живота, с хубави и с тъжни помени, но ние сме длъжни да продължаваме смело напред. Така че позволете ми да ви приветствам с добре дошли на този хубав и традиционен летен празник на село Илинденци. Уважаеми господин кмете, уважаема госпожо народен представител, уважаеми господин председател на Общински съвет, позволете ми да ви приветствам и с вас с добре дошли на този хубав празник. Да се поздравим с добро настроение, да се надяваме, че до края на годината ще приключим с строителството на всички тези инфраструктурни проекти, които са в село Илинденци, и да очакваме през следващата година да започнем вече и с новия площад, който да посрещне празника на виното и новия събор за следващата година. На добър час, весел събор и весело посрещане на всички. На здраве! Добра вечер и честит празник на всички жители и гости на село Илинденци. За мен е чест и привилегия да присъствам на вашия празник. Благодаря за поканата на господин кмета
да го поздравя за добрата организация и той доказва, че за пореден път, че се справя блестящо с такива мероприятия, с празника на виното, с традиционния събор и ред други културни мероприятия. Бъдете живи и здрави, хубава вечер, на здраве и една незабравима вечер. Пожелавам. А пък по отношение на, като председател на Общински съвет, винаги подкрепяме за развитието на община Струмяни, в частност за село Илинденци, и дано всичко приключи благоприятно, благополучно и село Илинденци да придобие един нов облик, за да се радваме на това, което е направено. Благодаря ви. Добър вечер и от мен. Искам да благодаря на господин Илиев, господин Укев и господин Ибришимов за поканата и за поредна година да съм тук с вас на един незабравим празник. Незабравим заради това, че вие сте тук заедно, за това, че площадът е пълен с деца и дай Боже всички да сте здрави, да сте късметлии и да вървите винаги заедно. И в лошо, и в добро. Но тази вечер ви пожелавам един незабравим празник с много веселба, с много настроение и още веднъж бъдете живи и здрави. И Господ да ни пази всички. Роденкът с текст Николай Кюров ще представи Петя Лазарова. Горна Белица, село мое, красиво, ровно, мило, Беличе твоето име, от векове наследило, било си от турци наследено, от превратности напощадено, в пожари си горял и пак си оцелял, възкръснал от пепелта, до основи изгорял, на прокудени бежанци, под крила подслон си дал, селище се здрав морал, с традиции и култура, от различни краища най-ценното събрал. От Крушево, от Кърчево, от Зарово и Врабче, българи македонци, заживяли като новодонци. Народ с нрави, обичаи, култура, сплъв здрава, само изстрадал народ може да притежава. Илинденци, име гордо, произнасяйки го от повея, лъха като страшна, но горда епопея. От ломка, от могъщ културен център, непощаден през вековете, град не иде като майчица грижовна, поставил те като впазва между черна скала и кичер, като гнездо на птиче, след венец от скали, природни феномени, от ветрове и бури защитени, за да бъде цял, като на орлица тяло, с модерен център, с разперени крила, врабска и костурска махала. Земята с мъка и сълзи напоена, с енергия и здрав дух заредена. Пирин, от Бог Перун благословена, с хладен пол и вода студена. В атмосфера здрава раждат се и растат таланти, южнякът от морето бяло, разнасяйки по света, като семена от дърво зряло. Илинденци, село свято, с история богато, с природни красоти, от светлина обляни, перлата на община Струмяни. Илинденци, село мое, красиво, родно, мило, няма друго на света, с което бихте сравнило.